Гледаме кадри от клипа на американския изпълнител Джейсън Деруло. Премиерата на видеото е била през август 2013 година. А това пък са кадри от клипа на поп-фолк изпълнителката Татяна, пуснат около 7 месеца по-късно. Според теб българските изпълнители, като искат кадри като в американски клип, дали плащат по-американски на екипите си? Не е сигурно. Не! Той за това екипите много не си дават зор, а го карат с изпитаната схема копи-пейст. Просто българите сме широко скроени. Народ с широка душа. С други думи, всичко чуждо е общо. С тази философия е заснет и клипа на песента "Най-добрата" на Андрея. В клипа българската изпълнителка ни разказва за един лош мъж, който я взел сърцето. Така, къде ли съм виждала същият сюжет, разказан със същите кадри? Сигурно в клип на руската певица Анна Седокова, пуснат около 4 месеца по-рано. Вярно, но да не ставаме дребнави. Виж колко сърце вкарва в работата си Андрея. Буквално. Клиповете си приличат и по садомазо елементите. Разликата е, че в руския клип те са оправдани от сюжетната линия, а в българския клип са сложени просто за разкош. Разривая с осколками прямо в грудь, че попадна с мен на добра. Така. Къмшици, белезници, ритници, шамари, слагай щедро, да има. Много само на душманите. Родното производство явно цели да предизвика интерес в мъжете, които цивилизацията е подминала. Нали знаеш старото романтично правило, Силви? Щом ма би, значи ма обича. Винаги съм се чудил, Милица, тези клипове се правят с много пари от подготвени професионалисти. Толкова ли няма кой да измисли нещо оригинално?